Съвременният начин на живот, продължителното задържане зад бюро и пред компютър, активното използване на автомобили и недостатъчната физическа активност ни принуждава все по-често да не се чувстваме комфортно в тялото си. Болките в гръбначния стълб, в крайниците, трудното изкачване на стълби, навеждане или изправяне, за съжаление ни кара да обърнем поглед към специалистите. В момента с колегите се намираме в университетска болница Света Марина в град Варна и ще ви демонстрираме няколко упражнения, с които можем да подобрим общото си функционално състояние, както на нас, така и на всеки един пациент, който има нужда от това. Освен нашите теоретични знания, тук получаваме страхотна база, където може да практикуваме, реално да научим и да видим това, което всъщност представлява нашата професия. Вече почти 20 години Медицински колеж Варна подготвя специалисти и рехабилитатори. Практическото обучение се провежда в съвременни клинични бази, получили акредитация. Учебните програми непрекъснато се обновяват и актуализират. Методите на преподаване са съобразени с съвременните европейски изисквания и с развитието на медицината. Днес сме тук с колегите от втори и трети курс в учебна зала по масаж да демонстрираме няколко техники наравно с учебния материал, който студентите усвояват по време на лекции, е важно и практическата част. Тази възможност ни е осигурена в базата на университетската болница Света Марина. Благодарение на добрите условия, студентите придобиват всички необходими практически умения за работа с пациенти, които ще ги превърнат в конкурентоспособни специалисти. Професията е модерна и търсена от младите хора. Тяхната многопрофилна квалификация след дипломирането им дава възможност да се реализират в клинични и предклинични заведения, санаториуми, медицински, спа и фитнес центрове. Самата специалност предразполага възможност за работа с различни заболявания и предоставя на пациентите алтернативно на конвенционалното лечение. Отделно самите неща, които учим, самите предмети, практическата подготовка в различни направления, смятам, че е много полезна за нас. Базите за практическо обучение са нови, обновени. В тях материалната база предоставя абсолютно всички необходими за покриване на нуждите ни знания. Преподавателите винаги са на една ръка разстояние от нас и винаги са готови да отговорят на всички въпроси, да ни помагат по всяко едно време. През целия ден. След 3-годишния курс на обучение излизаме с образователно-квалификационна степен, професионален бакалавър, която ни дава възможност да се реализираме в различни болници, хосписи, центрове за деца и възрастни с увреждания, което е една малка част от възможностите, които имаме за реализация. Също така имаме възможност да запишем и образователно-квалификационна степен магистър към Медицинския университет Варна. А лично аз съм се насочил и благодарение на обучението, което получих, в момента имам възможност да започна в един център за деца с увреждания. Защо се насочихте към специалността рехабилитатор? Ами защото, както една моя преподавателка каза, това е най-сладкият клон от професията, безкръвна професия. Имам възможност да обхвана доста голям спектър хора, които имат нужда от помощ. Къде виждате себе си, след като завършите колежа? Ами, силно се надявам в някоя спортна академия или да имам възможност да занимавам с спортни травми, понеже брат ми е в тази област и много искам да се докосна до още спортисти и да мога да им помогна. Цял живот съм работил в сферата на спорта, състезания и с тези състезания много травми съм имал и съм се докоснал до професията като пациент. Личният горчив опит ви насоча да надградите като професионалист? Ами да, исках това, което професионалистите са приложили върху мен, да мога аз един ден да го прилагам върху хората. Цялостното обучение през тези 3 години е много добре подготвено. Практическите обучения са изключително подготвени. Базата на Света Марина ни позволява да се развиваме като рехабилитатори все още докато сме студенти. За това, което сме получили през 3-те години обучение, също съм достатъчно подготвен да мога да изляза с диплома и да работя с пациенти. Къде виждате себе си? Тук в България или в чужбина и в коя област на рехабилитацията? Определено в България. Не искам да заминавам навънка, защото трябва да останат специалисти, които да работят тук и да оправят нещата, които трябва да се случат. Ами за сфера на
на рехабилитацията, най-вероятно в сферата на неврологията, защото винаги там е било предизвикателство за мен. Дипломираните рехабилитатори могат да продължат обучението си за придобиване на образователно-квалификационна степен бакалавър или магистър по специалността управление на здравните грижи, кинезитерапия и ерготерапия.